Уважаеми колеги общински съветници, уважаеми русенци, както обещах и предния път, началото на всяка сесия дължим информация на вас и на нашите съграждани по отношение на ситуацията във връзка с пандемията и най-вече нейното отражение върху бюджета на община Русе, тъй като за здравните измерения вие получавате надлежна информация от други органи. По комисии за съветниците, които са искали информация, ние сме предоставили периодично и както неведнъж съм казвал, който от вас иска информация, ще му бъде предоставена максимално бързо, за да може и въпросите ви после към мен да бъдат действително подготвени. Сега по отношение на ситуацията. Анализа на изпълнението е подготвен към края на месец април, 30 април, с прямо същия период за 2019 година. И анализа показва, че приходите в общината са спаднали с приблизително 6 милиона лева. Напомням на всички, че местните ни приходи са в размер от общия бюджет 133 милиона, местните ни приходи са 44 милиона. От тези суми ние имаме намаление на 6 милиона до тук приходи, от които от данъчни приходи и такса битови отпадъци, сумата е от тези 6 е 4 милиона и половина приблизително, което е с 39% по-малко. А не данъчните приходи е 1 милион и половина по-малко, намаление с 30%. Приходи от услуги, пояснявам за какво става дума. Услуги, които предоставя общината, билети, реклама, нощувки, цветя, паркинги, технически услуги. С 46% е намалението на приходите от ползване на тротуари и площи, като, както ви казах и предния път, ние ги възстановяваме своевременно тротуарното право на потребителите, които бяха го заплатили предварително, всичко се възстановява. С 11% е намаляло и приходите от наеми, тъй като имаше и такива обекти, които, да напомня, се затвориха въз основа на министерските ограничения. Общината реагира веднага. Щетите за нашия бюджет за този период няма как да бъдат изцяло компенсирани, защото независимо, че с настойчивост ние смятаме, че ще съберем голяма част от данъчните ни приходи от такса смет, все пак има неданъчни приходи, а отделно е намалява и икономическата активност, което може да създаде трудности в събирането и на всички очаквани данъчни приходи. От лицата за неданъчните приходи смятаме, че съществено ще е намалението за месеците май и юни, които са след този анализ. Ще ви дам също информация надлежно. Очакваме гражданите и фирмите да бъдат много предпазливи, меко казано след края на кризата, икономическата активност да е занижена и не е ясно как ще изпълним и заложената в бюджета цел от 1,44 милиона продажби от собственост. В тази връзка съм изискал по отношение само на собствеността от дирекцията и от ресорния заместник мет са посочени мерки за интензивно промотиране на имотите, които са в програмата, по начини, по които до момента не е правен, за да може все пак с действия да компенсираме частично удара. За компенсиране обаче на последиците от намаляване приходите на общината, ние сме предприели редица рестриктивни мерки. В приходната част на бюджета, при разглеждане, заложил съм на правната дирекция срок и изискване да се разработи преразглеждане на всички наредби, основно тези касаещи събирането на приходи, актуализиране цените на услугите съгласно съвременните условия. Както следва административни, технически услуги, цените за паркинг, за да се засили дейността в тази насока, засилване контрола върху таксите за притежаване на кучета, нещо, което изобщо е неглизирано до елемент, че хората изобщо не знаят, че има такава. По таксите, които събираме, излиза, че домашните кучета в Русе са, познайте, 100, което не е така. Всички обичаме животните и ако го правим, трябва да си платим таксата за домашно куче. Засилване контрола за ползване на маси и столове по тротуари и улични платна.
засилване контрола от звено защита на потребителите, засилване контрола при необходимост от репатриране на автомобили. Тук искам изрично да кажа на хората, че политиката, която ще водим, отваряме една скоба по отношение на репатрирането, по отношение на паркирането, за изграждане на система изцяло с SMS паркиране в града и основно автомобилите да бъдат с поставяне на скоби. Единствено автомобили, които застрашават движението или създават предпоставка за ПТП, ще бъдат репатрирани. Тези, които са спрели на позволено място, но не са заплатили таксата, да бъдат със скоби. Както казах, да се търсят интензивно варианти за продажба на тази собственост, която Общинския съвет е разпоредил в списъка, който е гласувал. В разходната част на бюджета, ограничаване, както казах и предния път, издръжките на всички местни структури, общински предприятия, второстепенни разпоредители, недопускане на необосновани и ненужни разходи, за всеки разход, макар и в минимален размер, се пишат докладни и се обмисля много внимателно. Отмяна на големи културни мероприятия, за жалост, заглавията на вестниците днес ме изпревариха, тук включва Мартински музикални дни. Предвид големите парични наличности в градини, в училища, по банковите им сметки, сме изпратили на част от тези директори препоръки да предприемат желаните от тях мерки за ремонти с налични при тях средства, за да може да се подпомогне общинския бюджет. А на сесията през месец юни най-вероятно ще ви предложим да се коригира финансирането на някои обекти, за които няма все още обявени обществени поръчки от капиталовата програма, които не са от решаваща значимост и няма да застраши основно обществения интерес, за да се спестят тези разходи. На всички искам да кажа, че основен приоритет е продължаването и завършването на започнатите дейности, в никакъв случай те да не пострадат, да не се стигне до там да ги затормозим в резултат на трудната икономическа обстановка. Има срокове, които трябва да спазим. Тази дейност ще продължи. На всички искам да кажа, че работя много активно с държавната власт. Вчера съм бил в Министерството на околната среда и водите и с Националното сдружение на общините в Република България, в което Русе и община Русе ще заеме много по-активна позиция в органите на сдружението. Държим също много активна връзка. Искам също да ви уведомя всички, че кандидатстваме активно и за финансиране от различни програми и фондове. Вие ще видите част от материалите днес. И в тази насока сме много активни с дейности, за да осигурим в крайна сметка одобряването на община Русе. Не просто да подготвим и да подадем проекта, прави всичко възможно да получим финансиране и по тези допълнителни възможности, които се откриват пред общината. С това ще завърша с едно изречение. Надявам се, че трудностите са ни направили отговорни, единни. С много от вас говоря между сесиите и го виждам в поведението на съветниците и на гражданите, че трудностите в крайна сметка не ни скарват, а ни правят по-мъдри и се надявам днешната сесия да го покаже. Както давам пример със своето поведение, няма политиканствани политически ежби. Надявам се да дадете предложения не само на сесия, винаги сте добре дошли, вие сте мъдри хора, по отношение на справяне с последиците на кризата. Всеки един от вас ще бъде изслушан и ще взема мнението му под внимание. Благодаря ви. Благодаря, кмет Русе.